Госпожи и господа, преди да продължим, нека изразим общо признание и благодарност на представителен градски духов оркестър с диригент Атанас Камиларов, които ви посрещнаха на централния вход. Аплодисменти! А сега позволете ми да ви представя и симфоничния оркестър на Национално училище по музикални и сценични изкуства, професор Панчо Вангеров, диригент Меча Томчева. Госпожи и господа, следващия лауреат на Бургас 2025 е младия виртуоз Владимир Меранлиев. Той е носител на първа награда в международния конкурс за цигулари Cantus Firmus София. Първа награда в 16-ти международен конкурс за изпълнение на немска и австрийска музика Magic Бургас и първа награда от национален конкурс за цигулари Орфей на бъдещето София. Гордост е за мен да споделя, че Владимир Меранлиев е приет в групата на първи цигулки в легендарната филхармония Пионер, която в момента е в подготовка за предстоящи международни конкурси. Благодаря. Нашата бургаска гордост е в репетиции и наградата ще бъде изпратена в София, където ще му бъде връчена пред целият оркестър. Аплодисменти за Владимир! Цигулката я наричат царицата на инструментите, но има един инструмент, който извоюва мястото си на най-популярен сред всички инструменти. От класическата музика, през джаза, фолклора и модерните стилове. Тромпетът утвърди достойно своето място на цар. Имитаторите са навсякъде. Така, драги зрители, нека поканим на сцената един истински тромпетист. Моля, представете се на публиката. Казвам се Георги Тодоров и уча в НУНСИ професор Панчо Вангеров. Възпитаник съм на Светослав Василев.